Влайчо Жечев. Дядо Влайчо, както го нарича народа, е български пророк. Известен с това, че помага безусловно на хората, е наречен и безсребърникът. Той е предсказал не едно и две събития от историята на България, дал е много съвети на болни и измъчени хора, които са го търсили за помощ. Книгите от поредицата Пророкът на народа Дядо Влайчо са важни, защото те предават историята и идеалите на този изключителен човек. Тези книги могат да предоставят ценни уроци за младите читатели относно значението на борбата за свобода и независимост. Книгите за дядо Влайчо също така могат да дадат по-голяма дълбочина и контекст към българската история и национална идентичност.